Аз толкова не съм сигурен. Сега ще виеш какво правя, за да проверя как mm. ти е физиономията на кадъра, защото аз не виждам. Ти го имаш това. Да Имам го това, да не виждам, да. I do have this. Не, има едно приложение, ще го кажа. Моля? Да можеш да си включваш на, на, телефона. Am I stupid? No, I will tell you. Имам приятелка, която е фотограф. И тя ме запознава с много. Снимам със бъде. светкавица. Какво е това в момента? Не мога да разбера. Опитвам се сега да видя дали Крисия е в кадър и дали тя се вижда хубаво, защото сме много далече, реално. Реално. Е далече е, камерата. Здравейте, вие сте Hi. с подкаста в Леглото, а при мен в Леглото днес е Крисия. Hi. И? Ние Пием кафе. Да, все още. А, аз съм на второто си кафе днес. Аз С, напър... С Крисия този епизод го снимаме вече от два, два месеца. Аз съм причината до по-голяма степен, че така се получава, защото... Другата половина съм аз. Да, ама малко е се на Не, Действие. мисля, че сме 70 на 30, и аз 70% Добре, не мога да ги нагласа, да. Обаче, най-сетне сме тук. А, в това време Крисия завърши. Yeah. Зе си изпитите yeah. Ко друго си направила? Само не си се оженила май, всичко друго си <съп> го направила. Има много пръстени, обаче нямаш. <съп> <Yeah>. А. <съп> <съп> понякога това е добър. <съп> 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 Аз имам само един пръстен и имам един мъж. Hey, така това работи математиката, предполагам. Да. Но пръстена ми не е от него ръка. Да да. Това, което ти завърши, какво беше в училище? Музикалното завърших с поп и джаз Специалност може да пееш народно. Ми, опитвала съм обаче не съм. Според мен, не е по не, не, Да, не толкова смисъл... добре, колкото. Да, не ми идва да толкова усета, иначе е много красива народната музика, обаче. Ти пак май спяла повече народни неща, отколкото повечето ми приятели, които са завършили музика, обаче не са пияли такова. И като пеят такова, ми... е. Да, интересно е не, мога... проба... не мога да фанат да. по този да. начин. Те ти се налагало в шоуто на Слави да пееш да. нещо народно, да. нали? Не да. да, налагало ми се, и то не веднъж. Винаш... И е било по-добре да. от това, което ти го представяш, защото аз а сега се замислих. По-поп поп го правих, реално. Да. Защото толкова свикнеш един стил е трудно. Но се да. учи, всичко се учи. Би ли направила поп-фолк песен? Не. <laughs> <laughs> Може би ако направиш нещо по-балканско, нещо по сръбско гръцко, mm -hmm. нали, с поп технически извивки и да. със силност много-много голямо развитие в музиката, защото, защото малко ми доскучава. И ми Bob това е Holka. като всичките да ми приятели, които дори които се занимават с социални мрежи, които като тръгнем да снимаме нещо за ТикТок и те са ама да не е начало, защото те знаят, че аз снимам всичко mm. началга. And I love it. И ти си, а, си слушаш. а, Но, а не, иначе. Обаче, <съква> <съква> то ми е достатъчно в ТикТок. Uh, всичко, което чувам. Да. Слушам просто. Да, е рядко много, си да. пускам, примерно на десите я мрах най-вече си пускам неща, които си пускам в колата. Да. Иначе не си пускам толкова много. Или примерно новата на галена за около две седмици, докато не ми писне, нали, защото hmm. то, като слуша едно нещо непрекъснато, примерно. Да, или напреслава си, нещо. Да. Някои от Преслава, тези, да, някои от това тези това, ги е. слушам по този начин, обаче не си ги слагам в плейлиста, който ми е непрекъснатия плейлист за да, да. Аз слушам може би повече регетон в колата. Да, регетон. Това е да. нещо. Какво кое... слушаш най -дам? Аз бях във Варна сяна наскоро и буквално ме питаха да слушаш и по-фолк. Аз не им, как, нали, не съм, су... мога да я слушам, но не и продължително и не постоянно. Мхм. Mm -hmm. Получих Етки реакции. Що? Как не слушаш, чао! So that's perfect. О, oh, no! Мигаш се едното око! Да. That... My hidden talent. Yeah, well. Аз мога само едното око да гледам направо с едното, а само с другото настрани. И yes, аз мога и това. Обаче навънка мога. На вътре не мога. Давай. Да, стой. Я? Yeah. Малко е Виждаш ли? Я. мога да дам много дълго време, така и виждам малко повече на страни, когато да го правя, обаче не виждаме тук. Да. Yeah. и като малък ми казваха, не го прави, очите ще останат yeah, така. Yeah, yeah. Ако някой те стресне. Oh, oh. yeah. Ако някой... По принцип, ако някой ме стресне, аз... Ще остана на място. Аз последния път а, моя приятел, като ме стресна, се разплаках. А, аз така реагирам на като хората ме стряскат, така че не ме стряскайте, аз не давам своето съгласие да ме стряскат. Това може да, да се води непопулярно мнение, не съм сигурен, честно казано, но аз народна музика повече от една песен, една след друга, всъщност това е една песен без да има друга, не мога да слушам. По същата логика не мога да слушам и фламенко музика повече от една-две песни, айде да кажем. Какво Еми, то пак е народно такова. Всичко народно не мога да го слушам дълго. Просто... А хора играш? Мога да играя почти всички хора, които съществуват. Искам ли да играя хора? Не много. На сватби рядко играя хора. Много ми е приятно, обаче... Аз съм от хората, които така давам всичко от себе си и се изморявам, и на такива места не искам да се изпута целия, аз съм с костюм, с не знам се какво, но по принцип съм учил даже танки, та, народни, танци. Танци. народни танци, и някакви или други, някакви танци, или, не други танци не знам. Nice. Не е случайно. Yeah. Не е случайно съм гей. А, <laughs> то, някой ако не е разбрал а, тогава, не знам как не е разбрал. Не знам, защо ме записаха на танци наши и що съм искал. Мои приятелки, което обяснява това, аз да. бях единственото момче, ходеха на танци и аз ходех с тях. Но мога да танцувам ча-ча, примерно, което кога ще да мога да го танцувам, ако Чувай, не съм ходила е на танци? Това е на стил, спорни танци. Аз съм танцувала две години и поне съм същата, давам всичко от себе да. Си. Малко се бавихме, защото ти трябва да си с партньор, нали? Да. Да, Та такива. да. Обаче партньора ми се отказа. И аз waited и waited и waited за някой друг. Така, освен партньора ти, отказва ли си някой друг мъж в живота? <laughs> не, а, това, това не е такова предаване. Не. И ако мислите, че ще питам Кристия дали си има приятел и да я питам такива неща, да, това няма, няма да стане. В съзнанието ми, ти вече не си дете. А, защото и аз го имах този момент, който забелязвам в хората. Днес, като минахме, преди малко минахме през един супермаркет, и те лелите там на кайсите бях така, а, Криси! Крис... Те се държат с нея, все едно тя е дете, а тя а. не е дете. И това беше за мен в ТикТок, може би, 2019. То 2019. -та, на колко TikTok... си била? Била съм на. 15. 15, 16 е, да. е в тази възраст. И Крисия почва да качва някакви тиктоци, обаче тя изглежда по-малка, така или иначе. И е примерно на 15, да кажеш, на 13. Да. И тя качва някакви тиктоци, които са... Аз гледам и съм такъв. М Крисия. К... Защо качва oh, така? Защо качва такива? Да, за мен е още е някакво... А, нали, сега аз ще дам тео пример, въпреки, че ти най-вероятно мразиш тази песен. А, нали, някакво... Аз съм така. Да. Няма как. Няма шанс да не мразя. Няма как, как да ем. <laughs> <Но, laughs> <добре. laughs> Няма как да е мразя. Ти разбираш какво ти казвам. Обаче, за мен Крисия е някаква така детка. Понета, Крисия да. е мъничка. И следващото момент някакво 21 Savage и Крисия е такава Танцува на това, и аз съм. Um, чакай, чакай, аз пропуснах ли нещо, какво стана? След това, естествено се замислих на години си, и се усетих, че ти всъщност на тези години. В този момент аз се зарадвах, защото ти си един от примерите от хора, които са били деца-звезди и са пораснали така. А, или популярни звезди Не. тук в България, но популярни и, и порастват пред очите на всички. Да. Това, е, това е от моментите, в които си казвам, не толкова много се радвам, че не съм била на 14, като правя такова нещо, защото нещата, които... това, което ти си правил в TikTok, е нищо спрямо това, което аз щях си сигурно да качвам. Ако а, мен щях да ме кенсълнат за нещо, ще ще да е за нещо от тези yeah. неща, които съм правил, като съм бил на yeah. 13, 14, 15, 16 години. И след това бях, всъщност, Крисия, много добре си... Но това е нещо, което за теб се превръща в проблем. Аз дори няма да питам дали е проблем, защото то се превръща в проблем. То от другите хора, които да, да е проблем. Да, то се превръща, защото а, има много голямо влияние в социалната мрежа. И аз когато съм човек, който примерно е водил много дълъг, дълъг срок от време, живота да. си по един и същи начин, мен всичко ново ми е изглеждало интересно и вълнуващо. И аз, да. примерно, като едно малко дете, което е ориентирано единствено само към работа и ангажименти и музика, нали, което на мен ми е доставило да. изключително голямо удоволствие, но също така и ми е липсвало нещо, mm -hmm. защото съм имала прекалено много от едното и не е имало някакъв баланс. Но с времето, да. разбира се, колкото повече пораствам, разбирам какъв е баланс. Да. Който на мен ми е нужен. Да, точно и за мен. Също се получава по подобен начин, когато хората да. реагират на възрастта ми се, едно аз съм по-малък заради нещата, които понякога правя. Пък хората не разбират, че могат да се забавляват, ако ще и да. да са на 50. Да. Не е нужно да Фак. си на 14, Фак. за да се забавляваш. Аз зами да съм на 50, ще съм същия човек, аз си се познавам, просто ще съм по-голяма. Да. Просто съм научила повече. Ще, да, ще да. имаш повече а, преживяно, mm -hmm. което да ти помогне, нали, в da. някакви ситуации. И за мен това е нещо, което аз наистина се радвам, че не съм бил в такава позиция. За... Има още едно нещо, което е едно и също при мен и при теб. Mm. И за себе си, аз не считам, че това ще се повтори, или ще успея да го направя отново. За теб не съм сигурен, защото. Сега звучи малко тъпо да кажа на теб ти предстои целия живот, а при мен е се едно, нали, мино. Моментите в които се усетят, че Леле на 87 години и аз съм на 34. И си казвам, майко, аз до толкова ли трябва да живея? Нали? И тогава, тогава вече, тогава не е точно същото. Обаче, когато аз а, направих а, първата ми книга, бях на 24, 25. Да. И това беше най-голямото нещо, което съм правил. Не само за мен, то беше и за книгоиздаване по начина, по който се получи. Аз повече след това никога не съм правил по такъв начин нещо, което да е толкова успешно. При теб не бих казал нещо, което си направила, но нещо, в което си участвала, което, нали, дали ще е само шоуто на Слави, дали ще са концертите, които са на живо. Значи, в стадион Васил Левски, който да е пълен и ти да пееш на него, колко човека са го правили в България това... Много малко. И това, което... Момента, го момента на тези години, е много важен, защото да. буквално аз съм на мнението, че всяка година си има собствения момент. Да. Смисъл, ние колкото и да, да даваме и да правим и да се трудим и да работим, всяка година се избира коя ще е успешна и коя не. Да. И за това вече е там в космоса, където да. определят и как си, е? а, преценяват кога е правилният момент за дадено нещо. Но със сигурност, ние колкото и да творим, ние важното е да творим. А, без значение кога то ще се реализира. Не е нашия път, да. в смисъл, наистина не, е не е нашия път, ами всичко си е начертано по някакъв начин и, и наистина е това бяха много силни години. Да. За всеки. Аз не считам, че за теб това, защото съм го чувал от други хора, чувал съм и в други е, предавания, като са говорили за това и го казват, като най-голямото нещо, което си направила е ти дали ще имаш такова до края на живота ти. Да. Не знаем реално. Да. Защото може да е да. има, може да няма, може да. и да е в друг аспект. Защото да. успехите за хората, аз това им казвам на всички, когато те ме питат мен за това нещо, аз не съм мислил да го надскачам. Да. Защото не мисля, че е възможно. Да. Обаче в друг аспект е възможно. В нещо всичко е друго възможно. Важното е наистина ти да го виждаш за себе си за теб да е възможно, защото точно всичко е възможно, е възможно. Това е малко с манифестирането, което. Имам приятели, които го правят, аз не го правя, аз по-скоро, може би го правя несъзнателно, защото ти имам неща, а, които то, то несъзнателно Които си мисля, Това, че, искам да вяра. го направя, Това, да, вяра. да, и вярвам в себе си, малко от тези деца делюжено, нали, не си много реалистично настроен към нещата, но съм вярвал в себе си, да дори напукнали на някакви неща, и те се ставали. Да. Което до някъде дава отговор на това дали си заслужава. Според мен, е, всеки човек, който прави нещо, колкото и успешно да е, не трябва да е това нещо, което да е последното сега. Да. Добре, направил си нещо успешно, това не означава, че не можеш да продължиш Факт. и да правиш нещо. Да. И е хубаво да не се стремиш да постигаш същия успех. Защото може да не го стигнеш. И ако не го стигнеш, дали ще си разочароваш? Аз мисля, че при теб е аналогичен случай, като на американски звезди, някои, които сме mm. виждали, като Майли Сайрес, като Деми Лувато, като... защото е от нещо по-детско да. те преминават в един период, който е такъв ем, добре, ма, аз съм жена са. А? След това преминава... Това е малко... А... Да си знаете. Да, малко е... Малко пипкаво е, е тая да. Е, да, те е тема, пипкаво е много, защото... А... Ние, примерно, аз мога да го осъзная за себе си, че е голяма крачка, защото хората ме виждат като едно дете. Това е като един родител, mm -hmm. който леле си вижда детето и си ка, кога порасна? Да. Yeah. В смисъл, ние постоянно живеем заедно, ние сме един и yeah. друг, обаче... Тя няма как да спреш развитието на даден човек. Просто у хората след някаква възраст приемат това, че те вече са големи, научили всичко, приели всичко и когато виждат развитието на някой друг човек, те са малко шокирани и не са готови за тази да. промяна. Примерно аз мога да се възприема, дали в момента ще съм с черно или с розово, казвам mm -hmm. го по най-обикновен начин. Аз мога да се възприема, но хората им е трудно, защото те са свикнали да виждат едно. Да. И много голяма промяна е за тях. Особено, когато те се интересуват от теб. Защото хората изграждат мен, аз изграждам и хората. Mm -hmm. Като артист. И другото, което е, че когато искаш да се промениш, кое е първото? То не ти искаш да се промениш. Всъщност е, когато промяната ти се случва, Настъпва, да. кое за теб е било най-трудно, което да предадеш на другите, за да разберат, че това вече не е същото. Да? Може би... А, може би а... Депресията, която се получава, защото тя се получава при mm -hmm. по абсолютно всеки човек, дали по един начин или по друг. Може би депресията ми е била най-трудна да я предавам, защото аз лично съм минала през това, и ам, някак си когато даваш, защото мен много често ми се случва деца да идват до мен mm -hmm. и да ме питат за съвети. И аз да виждам или болка виждам в очите им, или виждам а, едно вълнение, нещо, което знае, че нещо ги очаква в този da. свят, и се вълнуват и искат съвет от мен. Примерно, родителя им е точно на две секунди, от тях mm -hmm. са те са на две крачки. Da. И виждаш как родителя просто го няма. Да. В смисъл, той не, не е с тази грижа, с която трябва да е. И мен най-много ме боли за това, защото знам през какво ще минат, какво се случва в главите им. И толкова много усещам хората, че просто в тия моменти винаги съм била на среща да помагам за ментал-хелт за и за абсолютно всичко, което те имат нужда. Аз винаги da. съм изчерпателна и се чувствам длъжна да бъда до тях. Особено хората, които им пука без да ме познават. Да. Аз по-скоро за това, е това съм по обратния начин. Когато са деца, не си позволявам да кажа нещо. А ако са вече на линато 18, Аз 10, тогава... деца след не, не, не. 12, примерно. При теб има смисъл това. Да. Защото са по-близо до твоите и години. Ме виждат, за мен Те ме не. виждат като, да. като... За мен тях не набор, е така. Всичко, да. Защото ако някой на тези години скоро имаш едно момче, което ме попита за съвет, което беше за негова приятелка и аз им казах аз не мог... мога ли да дам съвет? Да, обаче не искам аз да давам съвет да. и казах, нали, да пита някой възрастен, който е около тях, който ги познава. Защото аз не се чувствам комфортно. Ако е някой на 18 години, да. нямам никакъв проблем да дам да. съвет, но това е, може би, тази дистанция чисто възрастово, което е хубаво принципно хората да спазват, но хора не го правят. Да. Но. Аз напълно те разбирам. Аз по същия начин, като на някакви срещи, такива, които са били за книгите ми, съм виждал как идват а, родители с децата им и за мен е било много показателно обаче, защото това са родители, които им пука да. и те са родили часове наред с децата им. Съм виждал даже имало на Родители, които са ми писали за да изненада за. и на теб най-вероятно сте да. писали за тяхното дете, да им изпрата да. някакво да. видео, нещо такова, което е супер мило. И за мен това е много по-як подарък. И се вижда, че този родител мисли за това дете да. по не на който. Моите родители са мислили по на да. който. Е... Ако купим това. Значи е okay. окей. Да. Което материалното не е толкова важно да. за децата, но това се измества най-често. Да, и е. става на първо място. Има още едно нещо, което при нас двамата... Аз питах дали ти е okay. окей. Ако има нещо, което не ти е окей, аз няма го оставя в подкаста. Което също е... М не бих казал сходно, но да кажем... До някаква степен сходно. Това е, че не знам на колко години беше ти, когато изгуби баща ти. А, миналата година. Миналата година на 17. Била си, на 17. Да. Аз бях на 18 и нещо. И аз не съм сигурен при теб, дали е било изведнъж. Да, изведнъж а, да. да. Пример беше за един ден. И аз, да, нали... Да. Да, за един няма като да. се събудих. Не съм очаквал, че такова нещо да. ще се случи. Кое... Да, аз съм тук някаква такава. А, а, няма да рева. No. Защото ще ти задам въпрос, който на мен не са ми задавали, обаче. Така ли? И аз съм си го задавал сам на себе си. Защото при мен е и минало много време. Може би при теб до някаква степен. Това, той все пак е бил до теб и е виждал какво правиш ти. Факт, да. При мен не е било така, така че това е тотално. Ами, да, той е бил до мен, но много. А... Много различна връзка имахме ние двамата. Mm -hmm. а, примерно беше много за съвети, примерно като нещо драстично. Mm -hmm. Се случи, защото аз живеех тук. Mm -hmm. Той си живее, нали, във Варна, в Разград. Да. И аз а, главно се си, съм си самостоятелна да. вече, нито с мама, нито да. никой. Просто си движа аз моите неща и се чувам с тях и ги виждам да. от време на време. В смисъл, просто последните години бях такива, аз от 14 годишна съм да. сама в София. Да. Се премести. Голямото ми желание беше да стана самостоятелна изцяло. И така и направих. И връзката ни беше много така от време на време. Mm -hmm. И това наистина беше много драстичен момент в живота ми, който наистина е така, както си казваш, нали? Да, то има време за някакви неща, но наистина няма време. Няма за да, време за някои неща, неща няма време да. Е, точно това ще питам: кое е нещо, за което мислиш, че е... се едно си искала да направиш, но не си го направила към него. Ми. Повече разговори, може би. Не. Yeah. Много, много голяма липса имам на, на разговори с него. Защото ние, като започвахме един разговор и той постоянно приключваше много рязко, защото беше прекалено надълбоко смисъл ние с него. Mm -hmm. Или говорихме много надълбоко или просто беше едно такова с поглед, само си казваме, здрасти и чао mm -hmm. нали? Метафорично го казвам. Mm -hmm. Но ние говорихме много с очи, ние много си приличахме. Mm -hmm. То там идва. Или много разбирателство, или почти никво разбирателство. И да, липсата на разговори и на отношения повече и повече да, да градим и да се опознаваме, силно много липсва. Аз, може би, ще казваш същото. Да. Може би ми липсва това и че той не, не вижда това, което в момента съм направил. Да. Това да. Също... Аз съм много по-различна от както го няма. Да. Много по и аз 100% человек. съм се променил супер много, точно той в годините. И в и в тази които... ситуация много ме да. И, Нещо, което така или иначе ще остане според мен, защото, но не са с лошо, ами, ако считам за хубаво, да. защото аз, като се сещам за баща ми, съм така много позитивно настроен. Не, не усещам, нали, хората много често, като питам нещо за това или като кажат нещо за това и те си мислят, че за мен това е тъжно. No, не, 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 напротив, аз, не, реално е. това е човек, който аз най-много съм обичал, с едно смисъл. Да. То как да... да. И, и съм видял само хубаво от този човек. Да. Но и аз това нещо с разговорите, значи колкото и да сме говорили още... Ми трябва. Това да, не мисля, че да. някога и аз по този не, начин. Няма да спре. Просто там нататък смисъл с тази ситуация се научаваш как ти да изградиш това, което ти липсва и да го да го, все едно, да го превърнеш нещо различно. Да не е чрез него, ами чрез нещо различно, което запълва същото, същата липсва, липса, която да, в то, и ти ще се промениш и ще има други неща, които също ще... Да. Едно от нещата, които мен ме плаши, плашат, плаши и двете, а, е, че има моменти, в които не мога да се как изглежда. Хм. Визуално. И нали, снимка, като видео, да. да. Обаче това е нещо, което мен ме. Плаш. При теб е повече време. Много повече време. Той е. <сък> математика, как се <са> казвам, <сък> 15 години. Не, глупости. Да, не, 13. 14 години. Първи път, втори път, трети път. Господата ми по математика в този момент. Много ме биваше обаче до седми клас. Не, не. Много обичах математиката. Аз не обичах училище. Това е нещо, което казвам непрекъснато. Ти не е трябвало да ходиш на училище? Защо? Не, е, не си ли била много повече освободена от училище? Да, Чакай, аз това така си го представям. Колко, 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 колко си хубава на училище? Колко съм ходила на училище? Как, много no, как, как, как не ходиш на училище? Какво казваш? Аз ще да пея в шоу <laughs> на Лу, аз. Това е нещо, което съм искал да имам в училище. Аз. А, но се извинявам, аз ще да пея в шоуто на Слави и затова не мога да дойда в следващите 15 дни. Реално до 7-ми клас беше окей. Okay. Обаче uh -huh. влезеш ли в гимназия? Пау, пау, пау! Всички! Дома на земята! Буквално. Толкова ли е? Много й. Но... А твоите съученици дразнаха ли се за това, че ти можеш да отсъстваш толкова? Да, имаше, имаше. аз понеже, от, наистина, от малко съм изградила това качество, за да мога да усещам хората толкова много, защото познавам много хора. Uh -huh. Аз познавам всякакви хора, абсолютно всякакви хора. И просто все едно ги слагам на групи, колкото и тъпо да звучи. Да. Защото малко звучи се едно, аз се мисля за някаква по-различна, но всъщност не е така. Аз също си приличам с много хора. Просто кам, че имат много общи качества, които са главни и основни за характера, който са. Да. И оттам така аз мога да разпознавам хората по, по изражения, кой какво мисли спрямо мен, кой какво, кога, къде, нали. Да. И оттам нататък аз наистина съм усещала много скрита, дълбока злоба спрямо мен от много малка. Да. от много малка, и аз помня как съм ревала с часове заради приятели, които са ме изоставили по такъв начин, по който се е, но съм била приятелка с тях 10 години Да. Съм стояла, прибирам се с училище, съм си тръгвала 5-6 клас. Да. Аз съм мъничка, да. смисъл. Някакви неща, които наистина. Ей, сега като зрял човек, може да си кажеш Леле, аз какъв човек изгубих. Mm -hmm. Аз тогава, ние, примерно, просто съм видяла, че някой не иска си говори повече с мен, да. се прибирам директно вкъщи и, и, и рева. М то, его, това е нормална реакция според мен на такова нещо. Ами на мен тия не ми годин... се е случвало, да. Не знам, аз примерно не съм забелязвала. В училище имаше ли някакъв момент, който отиде на самостоятелна форма или винаги da. си... А, да, 12-ти клас бях на самостоятелна форма. Само 12. Заради клас. много отсъствия. Да. Аз никога не минах на самостоятелна форма, въпреки че имах много отсъствия. Не, аз трябваше. Защото иначе трябва да остана в 11 клас. That's what I say. Да. When I told you that I didn't go to school. Еми да, и аз, и аз не ходех, но мен само ме даваха на изключване на съвет. Тогава беше така. Сега май не може така по този начин, както аз тогава съм го правил. Сега май е малко аз по Аз не мога но... да знам дали е можело така или не. Честно казвам. Ами сега мисля, че може. е доста по-строго в момента. С отсъствията. Ами по-строго, е, да. С 15 отсъствия, с не знам си какво. Фо... Да, а, да, да, да от 300 на извинени. Да, да, да. 200 извинени. Те ме сванат на съвет. Аз накрая да. хода там за някакви тройки да говоря там някакви неща по биология, химия и разни такива. А, Пускат ме така да. само да си хода. Аз съм супер щастлив. Хората не осъзнават какво щастие е това да получиш тройка. Това е най-трудното нещо според мен и най-удовлетворяващото. Щото очевидно, че аз нищо не знам. Обаче знам поне за трея. Да, да. Но ти... Не трудно е, защото е граница. Да, но ти имаш... Извинения. Аз дори нямах талант. Аз просто не харена учи. Извинения, но не всеки ги приема. Смисля, това... Кой ги интересува, аз какво правя, с какво занимавам и какво градя. реално. Те са учители, които са там по цялен и висят по цялен и имат просто една работа. И аз това мисля, е, че да е важно учениците. да се интересуват и по-скоро държавата да прави така, че да е по-лесно за деца, които се занимават с изкуство. Всички деца с талант, според мен, трябва по някакъв начин да се подпомагат това да се развива, особено когато това е до голяма степен значимо за държавата. Защото е. това, ти не mm. пееш просто в хора и е там от среща, ти пееш по телевизия, пееш в национален ефир непрекъснато. Това няма как. Има много деца и тук ще има много хора най-вероятно, които ще кажат, да, ама то това какво означава, какво е това. Супер много деца сте гледали, виждат, че ти го правиш и имат стремеж да направят нещо подобно. Това е много важно според така, мен е, да, да, да имаш пример някакъв. Да, да, да. Възпитавам хората по някакъв да. начин, защото те гледат от мен. да. А, това е абсолютно всеки артист, който е изложен изцяло на. Особено дете артист. Да. Защото децата не виждат толкова често нещо, което е такова, което да им е пример, който е постижим. Да. Защото аз като виждам, че някой е станал адвокат и е да amazing, ама то човек е възрастен. То всеко, човек. Всяко. Всяко. Да. Всеко, всяко, всяко. всеко всяко. Да. Всеко, всеко дете. Това никога не съм го казвала, за първи път го казвам. <съсъх> всяко дете а реално да, и всеки тука, човек. Да. Софийска област. Yeah. А Така влияе. <съсъх> всяко дете и всеки човек си има посъния начин, нали, трудност във всяка професия. Обаче наистина деца възпитатели много е трудно. Аз затова, yeah. не бях споменала за това, че когато деца идват към мен, аз дори в момента yeah. да съм на 19, те пак ще ме виждат като дете. Да, yeah, да, и това го има. За мен да. това е плюс. Да, защото наистина има да. деца, които наистина имат нужда от. От повече от приятелска подкрепа, mm -hmm. отколкото семейна подкрепа. Просто идва един етап в живота, в който м просто се усеща тая липса на страничен човек извън семейството, da. интереси, влияние. И е по-хубаво да имаш влияние от човек, който е опитен, отколкото da, да и... се повлияеш и тръгнеш по някакъв път, който. И до някаква е степен отговорен, твой. защото da. виждаме нали какви примери има и в това какви хора стават популярни в социалните da. мрежи, най-вече. Да което както има добри, така има и доста да, да, лоши. На тази тема. Социалната мрежа е да можеш ти да изразиш, себе си по най-добрия и опитен начин, да а предадеш нещо е полезно. забавно. Така как, че аз не мисля, че... Забавно. Не, не зависи. не, зависи. Буквално има някакви хора, които качват най-голямата простотия и аз го харесвам. Аз също се пръскам. Да. Но, има някои, че... които дори не са забавни. Говорят, че те са известни с това. Примерно, те стават имена. И стават имена с нещо. Обаче, как ставаш име, когато не си дал нещо полезно? Ами, аз не съм сигурен... А... Дали това не може да стане в последствие. Ама това зависи от това човека колко така, иска е. да се развие. Зависи а повечето от тези хора кой, кой, кой са да популярни предава. с нещо в този момент, и те винаги ще правят това нещо. Те няма да направят нещо да, повече от това. Да. Така че това естествено ще бъде отсиято. По принцип, да, трябва да има и от едното, и от другото, но не мога да се съглася. Аз, понеже съм ця едно от другата страна, да. но аз не мога да кача нещо или не добре направено, или. Uh, не доизпипано или несмислено, аз не мога аз да го. Аз мога, но... аз всяко мое видео. <рък> <рък> аз аз, аз понякога даже не се интересувам толкова, но и като качвам някакви бранд неща се едно, мои приятели има, които, примерно, Изи, много хубаво си снима нещата, страхотни са и нещата. Аз просто ще седна е така с телефона, и ще съм такъв, си го снимам просто. Да, но има смисъл. Ами, аз поне лично от по Дефне който аз... Ооо, аз какви неща съм качвала? А, има някои неща? Не, няма. Не, няма, има. Всичко е мега навързано с всичко. Не съм много сигурен. Има някои неща, за които аз... И, има случаи, в които, дали са мои приятели, които са изразявали мнение, което е по-скоро било в а... смисъла на... Това ще си го качил. И аз... Ама това е тяхното мнение. А, Ами не, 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 то е много вярно. Ама аз не се интересувам толкова много. Понякога има неща, които аз след години виждам и си казвам, боже, това защо съм го качил. Да, Обаче, да. сега качил съм го. Много е лесно. Това беше нещо, което ти Леля каза, много е лесно в днешно време, именно с това, че много говорим. Mm -hmm. Mm -hmm. Да говорим неща, които не са толкова смислени, и не са толкова умни, <сък> а, и това е риска на многото говорене, това е да, ясно. Да, Но. Това е... Да. Така, такава е средата, такъв е начинът, по който ние се изразяваме. И когато аз имам толкова много часове видеа, идва момент, в който. Ако аз съм казал нещо, което не мисля преди 10 години, то седи някъде. Аз не го мисля. Обаче, това няма как да избягаме от това. Сега има неща, които са прекалено крайни, като нали, тези неща, на напоследък тук станаха, няма даже да изреждам в подкасти, не в подкасти, се, тая. за мен това с, с говоренето два мъже се събират и говорят за жени, това са много подкасти, има тук в България да. такива, и не да. само в България, защото това, това то тренд иде от Android Тейти тия неща. Да, да, да видяхте. Да. Са толкова неадекватни в по-голяма част да. от случаите, защото сега да се не, не можеш да, да налагаш на всеки а, мнението ти спрямо една жена или мнението ти спрямо един мъж, защото буквално да. всеки си има съвсем селсен, гледна точка към кой какво ще изпитва, как ще се държи. Да, и, и те говорят, цели, едно са били да. с 300 жени да, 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 вчера да, да, и могат да. да направят извадка. Е, това е безмислено. Това да, еми не, е. не знам. Окей, да. да, споделят си мнението, но те го налагат. Да. Което, Те нещо, са били с някаква казвам. жена, която нещо им е направила да. или по някакъв начин се държала и почват. Жените... Бра... Аз съм... Брат... Не, просто тя... Просто определената жена, която ти е разбила сърчицето... Ама и ние не знаем а... той как се е държал с нея. Аз нямам никаква задна такава сено да, да знам какво да, да, се е случило да. между тях. И за мен това е по-скоро глупаво. Така че... Точно, това, това което ти казваш за социалните мрежи хем е така, хем ние май не може да избягаме от това, защото просто е... Аз качвам по 10 видеа на ден да, понякога. Да. Шанса някой от е тези видеа да. да е неадекватно е много голям. Да. Обаче такъв е начинът, по който аз изразявам част от нещата, които правя. Това си е твой начин. Да. да. Сега, интересно ми е дали имаш някаква песен, която ще изкараш скоро. Не мога да кажа за дата, но мога Дупа. да кажа, че има. Искам да чуя демо. Имаш ли Искът демо в себе е си? Да. Няма да го пусна по никакъв начин. Okay. Искам да го чуя. Това е любимото okay. ми нещо, значи. Сантра, да си тая да е мрах, нали? Който и да е от мои приятели, които се занимават с музика. Аз винаги слушам някакви демота. И вече спряха да ми го казват, защото началото ми казваха, имай предвид, че това е само демо. И аз вече на петата песен на Сантра бях такъв, знам, че е демо. Не е нужно да ми казваш, защото то не звучи по същия начин, но има един риск. Примерно с песни на Сантра ми се е случило с Мрах също. Аз имам песента. Слушал съм я толкова много пъти, че като тя излезе, аз не изпитвам същото чувство, като я чуеш за първ път да, без да си я е чул. Е, да. И аз я знам самата песен. Ами това е парче, което реално а, аз бях много надъхана за него. Той е вече на година и половина. Толкова надъхана, че нямах търпение и просто снимам. Аз съм си режисьор на клипа, всичко. Обаче, не знам писане ми какво се случи, не знам какво се случи. И просто за сега е в много голяма пауза и не планирам да я пускам въобще някога. Или като цяло не мога да прецени. Мен Просто ми е интересно, защото никога не съм чувал песен от теб. Твоя не. песен. Това ми Мисъл... е най-пречето, в което най-много се занимавах, наистина. Да. Това е професионално. Иначе имам много непрофесионални, които са само с пиано или с китара записани. Да. А в момента пише джаз парче с една приятелка, което наистина го усещам. Тече в мен, в да. кръвта ми, във всичко, разбираш, и просто тече. И наистина това е песента, която най-наумева, но това е пънк парче. М -м -м. Така, чух го. <laughs> На мен много ми харесва. Да. Учуден съм от първата песен, която чух. Да. Харесва ми много. Може да е най по ръв. Тя по мисля. Да, може. Но това е демо, все пак. Да. Така че. В чистия вариант би било нещо различно. Мисля, че това е нещо интересно, което ако хората чуят, ще. Обаче, да. ти каза, че това не е твоето. Не мога да кажа. В смисъл просто смятам, че може повече. Аз, когато съм критик към себе си, и се от това означава, че трябва да променя цялата песен. Ами, имам лоши новини за теб. Oh. Не дей така. Това, ако си казвах, че може повече за всяко нещо, нищо нямаше да съм пуснал никога. Така е, да. Това, това, вече го чувам за наистина за да. пореден път. И наистина, може би е така. Аз ще бъда като моя заболекар, който ме пита непрекъснато ли си ти чиста зъбите с конец. Да. И ме кара да му снимам да. и видео, като, <сълт> като, като не <сълт> съм се чистил зъбите с конец, да види, че си ги чиста. И аз ще почна. Крисия, пусна ли песента? Не, не съм. Ами добре, кога ще я пусна? Ще всеки ден да ти пише да ти досаждам. Вижте, има неща, които според мен са добри в това парче и те ще предизвикат реакция, която аз считам, че ще е добра за теб. Mm -hmm. Текста е добър. Текстът е много добър. Текста на колко по-песни в днешно време е добър? <laughs> не отговаряйте, защото съм много малко. Прекалено малко. <laughs> Важен е, важно е посланието, но. Аз харесвам, когато текстът е добър, обаче много от хората се вижда, че не са писали много на български. Аз не съм. И когато не си писал на български много, аз, песен, аз си слуша само на английски. Живота ми е на английски. Така, да, и да. става проблема, ма тук да. не го виждам това проблема. Да, защото съм се и съм се фокусирала и аз не съм го писала сама. Сено едно казваш нещо. Да. И някой го прави. Аз бях писал а, текст на поп Фолк, песен за една приятелка. Mm. Ни, нищо не е станало с този текст, но го имам. Ми, не знам, не сме седнали да го напишем, защото тя да. трябва да си го напиша да. също. В смисъл, не може само това, което аз съм написала е малко. Това е важно и как съвпада с мелодията. Да, с мелодията, и как да съвпада се си... и с момента в който да. е тя, дали тя иска такова нещо, защото... Това е... А... При теб, когато правиш такъв албум, той ще е едно no coming of age. Се да. порастващ да, по тин между Драстична, тин да. и между а, ран, така, ранни 20 години. Да. И това според мен е много добър момент. Обаче, ясно е, че обум не е нещо, което повечето хора правят тук. Поради обективни причини. Много е скъпо и Ми... не е толкова възвръщаемо, когато не се купува мен физически. Е и това също. Според мен, Според мен е, да ако правиш албум, това е много добро като първи сингъл, който да пуснеш. Да, да, И второто, което ти ми пусна, със сигурност е хубаво да го има в албума, но да не е фокус. Да, фокус, да. Със сигурност. Аз всичко мога да направя. Ако реша, го правя. Просто намирам се едно, нали, началото, точно за това, което говорим. Да. Защото е пипкало но... на. Ти с какво мислиш да се занимаваш по принцип? Музика ли е По нещо, принцип си е музиката, занимаваш? да. Това ще учиш и след това. Ами, това ще си го уча винаги, то целият ми живот сигурно ще ме учи на музика, но по-скоро има и много разли... странични неща, които ме вълнуват в момента, примерно актьорското майсторство. Добре. Но ме вълнува, обаче такива по-драматични роли. Примерно по... Би ли записала да учиш това обаче? Да, бих. А, сега ще тук... кандидатстваш ли някъде? Едва ли тук. Не. Аха. А не искаш да живееш тук или? Не, аз искам да живея тук, но искам да живея тук с а, спокойствието, че върша нещо полезно, а не да едно да се а, опитвам на някакви места, където не ме кара да се чувствам добре. Да. А, просто съм си казала и съм си обещала, че аз този живот ще го живея спокойно и сигурно и организирано и в. Тая ситуация аз трябва да го дам това на себе си, защото mm -hmm, примерно доста да. университети не могат да ти дадат това, което търсиш, да. защото все едно зависи от тях твой успех, зависи от тяхната гледна точка, дали ти се справиш добре, а не от твоята. Mm -hmm. А в крайна сметка аз трябва да съм, нали, да. удовлетворена а тук от Тук в България е малко странно това. Да, да. Имам много талантливи хора, които според мен не заради самите университети стават толкова добри. да. Така заради е. тях самите. Така е. Но това не означава, че в университета, особено някои от актьорите, не могат да предадат има. нещо. Да, могат. Има. Не го уважавам да. в никакъв случай, защото това има много голямо да. значение. Добре, това е, това е интересно. Ти сега няма да записваш нещо? Ми за сега. Имаш не, да. времето да. Имам, направиш да, албума, за който говорим. Да. да. Добре, окей. Аз съм такъв. Утре. Готов ли албума? 8 сутринта. Мен ми е много интересно да ти пусна след малко някакви неща, като свършим подкаста, които може да те инспирират, защото и, и ми е интересно какво... Я си дай телефона. А, Apple Music или Spotify? YouTube Premium. И... Моля, да. това, ти ме хитнаме с най рандам нещото. да. That's, that's, the thing, because everything there. Да, това е, това е вярно. Оба, има една причина, заради която аз никога не бих ползвала... Аз имам ето пример. Да. Заради която не го ползвам за песни. Качеството. Но... Не! Много важно. Аз качеството, че е по-различно. Е, по, по... Да, Проблема ми. What? What is it? Някои песни, които са направени за платформите, нямат сценките, които вътре ги има. Mm -hmm. А в YouTube, повечето се си това, дето е с видеоклипа, и посредата на песента... Не, има и аудио. Зададени песни има аудио. Okay. Просто има хора, okay. които, примерно, аз поне слушам много underground музика. Добре. И а. оттам се нали, вдъхновявам. от наистина артисти, които basically they show everything. Много а, се радвам, че а, дойде в подкаста и в интерес на истината се надявам и хората да са Видяли една твоя страна, която е малко по-различна, и ти не ходиш по много места да говориш, което. Аз и да говоря и избирам какво да говоря, защото всеки човек възприема по различен начин, всяко да. Важно е как се предава. О, ти си обучена толкова добре на телевизия, а това е нещо, което аз не мога да правя, когато отида на интервю в телевизия. знаеш се смея. Аз не. Аз после се чувствам супер некомфортно. да. Точно. Но по-добре да се посмееш, отколкото да се чувстваш. Аз не се чувствам, аз не се смея. Аз замръзвам и спирам да мисля какво говоря в този момент, но ти си свикнала. Знаеш защо? Защото защо има много журналисти, които просто нямат да. тактика. Да. Благодаря ви много, че бяхте с този епизод. Ако искате да видите предишния епизод, ще го има тук. И в описанието ще има социалните мрежи на Крисия, където може да я намерите и да й пишете. Скайта. Да изкара песента. Да. Утре. Добре. Вече се едно сме го написали. Аз добре слушам. Чао! Довиждане от нас за сега и до скоро. Чакай, че аз винаги така Adios. казвам и забравям. Довиждане от нас. Адиос! Казахме адиос. Адиос! Йобле, Спаньо! Ке? Ай, уей! Чао!